Сега ще помоля колегите да пуснем един репортаж за този роман, който пък днес така имах удоволствие да представя. Това е романа на Галина Златарева "Капка кръв за вампира". Да не ви заблуждава заглавието, драги зрители. Не става дума за вампирски роман, а за исторически роман, нали, подобен на този, за който говорим, макар и по-различен. Нали, отново за драматична епоха, т.е. за османското завоевание на Балканите и за Иван Шишман, за Константин II Асен, последния български цар във Видин, за Фружин, за Йосиф II, големия европеец, извънбрачен син на Иван Шишман, и разбира се за цялата тая панорама от герои. Но нека да видим репортажа. Когато ще стане дума за времена и за сливането на времената, това мисля, че ще трябва да го каже професор Пламен Попов, защото аз в негово присъствие никак не смея да говоря за история. Но ще ви кажа... За разлика от Галина Златарева. За разлика от Галина Златарева, която има правото да говори за история, защото и с вашата помощ, разбира се, отново се е потопила в една епоха, която епоха няма как да не вълнува. Тя е водоразделна, прав ли съм, професор, тя е епоха на обърквания, на големи смени на исторически пластове в историята на Балканския полуостров. И мисля, че Галина наистина отново е направила нещо, което е много интересно. Отново пише исторически роман отдолу, което е смело. Което за мен е смелост, защото от една страна изглежда, че това е един напълно обикновен рекламен трик, който трябва да определи какъв е сюжетът на романа. Да пишеш исторически роман е съблазнително. И като всяка съблазън и всяка прелест може да бъде и подвеждащо. Слава Богу, аз смея спокойно да кажа, че Галина Златарева не се е подвела и този път. Не само с това, че е навлязла дълбоко в нещата, без да се плъзга по една повърхност елементарна, която можеше да направи този роман много по-слаб, но и просто защото наистина отново тя е намерила начинът да направи белетристиката документаристика и документаристиката белетристика. Изтъкнатото качество, тази историческа достоверност на книгата, трябва да ви кажа, че тя наистина мина това през един дълъг период на четене, на проучване, на събиране на историческия материал, и смея да ви уверя, че това съвсем не я прави скучна и че това е по-скоро един приключенски роман, повече занимателен, отколкото Бенковски, може би защото всяко едно отдалечаване по-назад във времето освобождава който и да е автор от някои отговорности, които иначе, колкото е по-близък историческия период, толкова повече документиран и няма възможност за да не се съобразява с познатото и известното.